Ето го и следващото видео по моя проект "Карантина". Нахвърлях една страничка с някакъв текст. Първо искам да благодаря на всички, които изпратиха предложения. Беше наистина супер. Много от тях са супер градивни, повечето, почти всички. И възнамерявам да ползвам вашите идеи. Благодаря още веднъж. Както казах, нахвърлях една страничка съвсем в началото, но все пак първо още не съм говорил с Мара, която ще е сценограф на представлението, но така или иначе на сцената ще имам нужда от някакъв декор, който ще се състои от, да речем, маса или стол задължително. Иска ми се да има жива проекция, което означава, че ще има мултимедиен проектор и евентуално място, на което да се проектира. Не ми се ще да е екран. По-скоро бих искал да се проектира върху някоя завеса това, което ще се случва, тъй като една част от това, което ще се случва на сцената, ще бъде пред компютъра. Значи трябва да има и компютър, по-скоро лаптоп, защото в една такава изолация човек контактува предимно през интернет с помощта на тези програми. Още не съм обсъждал с нея какво точно ще има. Иска ми се да има и нещо като мека мебел. Така, вече говорихме за човека от съседната стая, който няма да видим. И така, значи това, което съм нахвърлял, е следното. Значи артиста стои пред компютъра, рови там някъде си, това нещо естествено се проектира някъде, зрителите виждат какво прави и открива, всъщност рови за резултатите от теста и открива положителен. И го произнася. Положителен съм, болен съм. И мамкам. Става, върви напред-назад из стаята, звъни му телефона. Ало, да, аз съм. Да, видях току-що, 14 дена. От днес или от вчера се брои? Да, добре, разбирам. На 14-тия ден... Да, добре. Чакайте, само да попитам. Аз съм в апартамента тук на баща си, той е в съседната стая. Има ли и той? Да, контакта не. Да, той е доста възрастен, на 95 е. След един месец ще стане на 96. Не кашля. И аз не кашлям. Не съм я мерил, но май имам, да. Ще я измеря. Добре, и неговата ще измеря. Ние имаме различни лични лекари. Да, ще им се обадя. Да, и на двамата. Да, имаме кой да... Аз и тук имам някакви запаси, консерви в хладилника, имам и... Да, разбрах. Добре, дочуване. Да, карантина. Хайде да мерим температурата. Вади термометър и отива в другата стая, т.е. излиза от стената, връща се и вади листи. Надписва дните от 1 до 14, разчертава полета, закача листите на стената, те наподобяват календар, ето това е една от идеите, които използвам, наподобяват календар, от който се късат датите, които са отминали. Отива в другата стая, връща се с термометъра 38,2, казва. Сяда на диванчето, значи има и диванче, и си мери температурата. Следва етюд, заспиване, стряскане, събуждане,
Така. Артист. 38,6. Да. Ало, звъни по телефона. Доктор Еви, кой си? Нали, това вече ще видим. Имена ще използваме. Или здравейте. Аз съм, аз съм, познахте ме. Аз съм с положителна проба и ми се обадиха, че съм карантиниран за 14 дни. Имам, тъкмо си я премерих, 38,6. Да, чакайте да запиша. Взима лист и химикал, пише. Готов съм, антибиотик, така. Това е пробиотик, добре. И за температурата. Не кашлям. И хрема нямам. Не. Много ме боли главата. Как така нищо не помага? Мога ли да пия аспирин? Добре, записах. Благодаря. Ако има нещо, ще звънна, нали? Добре, до чуване. Сяда на компютъра, отваря някакви програми, пише нещо, чете, гледа, цъка с мишката, става, ходи из стаята, пак сяда, пише нещо, чете, гледа, цъка с мишката. Някой вика нещо от съседната стая. Добре, идвам. Излиза, веднага се връща в карантина. Светлината изгасва, музика, пак светва, артистът отива до стената, къса ден 14, отдолу остава, виждаме ден 13, обикаля в кръг, някой вика от съседната стая, така и не разпознаваме конкретни думи. Идвам, излиза, след малко се връща, носи чаша, чиния, пак излиза, връща се с празни ръце. Това е всъщност, което съм нахвърлял до този момент. Това с диванчето ми се иска... Започнал съм да правя една проба, може би в следващото включване ще ви я покажа. Така, искам да натрупам няколко дни, които да минат в хем да звучи монотонно, хем да не е скучно за зрителите, след което да започнат вече да се случват тези неща, за които говорихме. Това е лекото полудяване на артиста, който започва и сам да си говори, да си измисля въпросния приятел и може би започва да си говори с вещите около него, да говори на компютъра, да говори на масата, на чашата, на предметите около него, след което може би тези предмети да започнат да оживяват, което естествено се случва в неговата фантазия, но цялото това натрупване на самота, грижа за човека в съседната стая, трябва да ви кажа, че човека, истинският човек в съседната стая почина и с брат ми го погребахме. Но така, това между другото. Това е за днеска. Очаквайте следващото включване.